И какво става, хора? Ей го, тук сме на мегалита, където качваме с върбанката. И сега катерим, как казах. И ще пускаме после. От много време не сме качвали. Това скоро не съм качвал. От сигурно 5-6 месеца. Ама сега може да почнем пак да качвам. И да. Нали бе върбанка? Ще се пусна като сме малко по-нагоре. Аре. И его, тук сме на една пейка малко по-горе. Сега тук има яка гледка. Тези камъни са доста големички. Сега ще ви ги покажа. Сега от тук, от там те се пускаме. Тук те. И не от тази пътека, и от тази там другата. Защото тази е само направо. Само стръмно са. Реално тия камъни. Първите. И те и на всичко даме равно. Пък това има камъни, корени и да. Сега се чудя откъде трябва да мина. Така се обикалям и тей. Просто тук или директно от тук те минам. Мисля, че ще е тей. Това ще го взема тей лекът вираж. И тей ще пускаме там надолу. Да. Сега ще ядем Sour Patch. И ще пием вода. Аре, ще пусна като сме малко по-нагоре. Тук качихме се тъкмо. Гледайте каква гледка. Сега след малко ще починим тук на камъка. И ще тръгваме. Там са колелата. И да, ще се пусна като сме долу на едната пътека. Ще пускаме надолу. Къде съм си бързал горнището. Какво си го облякал, лудя. И те сега ще пускаме надолу. Ще пусна пак камерата, като сме на една пътека с корени. Аре. Тук спрях малко по-надолу, защото то ще да падне, пък на мен ще да падне горнището. И сега пак се оправим и пускаме наново. Ей го, хора, сега тук сме на тази пътека, където ще се снимаме. Ето я. С тия корени. И тъй. Малко щях да падна малко по-нагоре там. И да. Сега тук ще снимаме. И тъй. Аре. Его, сега тук що се снимахме. Ще сложа клипа от как пускам. Май. Нали бе? Ево камерамена. И яко беше. Може би ще се пусна последно, като сме в Казанлък. Аре. Сега се качихме до едно малко ръбче тако. И от него се спускаме надолу и там ще е края на клипа. И аре, Марто. Късмет безаварийно. Ух! Аре, аре! Ух! И сега пуснахме. Сега излизаме от Бузовград с ванката. Там е той. И се прибрахме. Това беше клипа днеска от мегалита. И да, аре.